Франция е разделена на две повече от всякога на втория тур на президентските избори. Има голям процент негласуващи граждани, както и колебаещи се избиратели, които до последния момент ще решават кого от двамата кандидати да подкрепят. Двама студенти по право от университета По в Париж имат в своя мнение защо ще подкрепят всеки един от двамата опоненти за Елисейския дворец Емануел Макрон и Марин Люпен. Студентите са на по 22 години, като на първия тур и двамата са гласували за консерватора Франсуа Фион, но за балотажа намеренията им се различават. Шарл Юго вярва, че около Национален фронт са изградени много стигми и догми, които трябва да се разчупят, докато за приятелят му с студент Елой Макрон е правилният избор. Възможността за рестарт и освежаване на френската политика. Говорят ни с известна доза арогантност. Не бива да гласувате за Национален фронт. Те са лоши не могат да предложат конкретни решения на проблемите. Да, но младите хора не мислят по този начин. Младите казват, опитахме всичко, крайно ляво, крайно дясно. Не работи, значи тогава за национален фронт. Смятам, че като гласуваме за Макрон, имаме избор. Гласуваме за политическа опция, която е същевременно умерена и либерална. Той самия се определя за центрист, но не в смисъла на старото определение за центрист, а в смисъл, че се опитва да синтезира политически идеи от дясното, особено засягащи економиката и фискални и социални предложения, които са взаимствани от програмата на Социалистическата партия. Повечето избиратели на десните и левите сили ще гласуват за Макрон, но има и много разочаровани граждани, чието позиции са станали крайни и биха подкрепили Льопен и нейната популистска програма. Последните проучвания на общественото мнение на ОДОКСА и Харес Интерактив сочат Макрон за бъдещ президент с около 62% от вота, срещу 38 на 100 за Льопен.